Здравейте! Здравейте, скъпи познати и непознати приятели! Днес се свързваме отново, тъй като преди няколко дена, една седмица, изпратих едно много въодушевено кратко видео за най-любимата ми тема, за водата. Поводът беше, че по социалните медии тръгна един текст, който разказваше накратко всъщност съдържанието на книга на Джералд Полък, която е публикувана доста отдавна. Тоест, мене ме очуди това, че това е една информация, която практически е стара, не е нещо, което е излязло сега, но след това, като направих малко проучване, установих, че всъщност тази публикация е породена от едно интервю на самия Джералд Полък, което е било качено в интернет пространството някъде на 8 юли тази година. И там той всъщност преразказва на много достъпен език научните открития, които е направил. И така, днес темата ще бъде отново живата вода. Тъй като той като учен, правейки експерименти, нарича Exclusion Zone Water или вода от зоната, в която има движение и изчистване, на мене честно това не ми харесва. Аз през цялото време ще говоря за тази вода като жива вода. И така, живата вода в нашето тяло. Всъщност това е тема, която е актуална от много отдавна. Много езотерици са публикували, има много древни текстове по този въпрос, но също така има и учени, които са се занимавали и то доста отдавна. Например, мога да спомена Виктор Шаунбергер, още 40-те години на миналия век, после Масаро Емото и сега Джералд Полък, и има и още много други учени, които продължават да разкриват тайните на водата, тъй като тя все още не е изцяло изучена и има все още много интересни неща, които ще ни предостави и ще ни изненадва. Всъщност това, което прави Полък, е един експеримент с вода, в която се поставя хидрофилна повърхност и се подава енергия. Т.е. две са условията, за да се случи този процес: да има хидрофилна повърхност и да се подаде допълнително енергия. И наблюдават как дребните частици от водата, които са близо до тази хидрофилна повърхност, все едно бягат от нея и се създава тази exclusion zone, зона чисто от частици. Същевременно тази зона чисто от частици става с знак минус, с отрицателен заряд, а там, където се събират частиците от другата страна, знакът става плюс. И всъщност това показва, че водата се превръща в един пиезоелектричен кристал. Може да прави много по-различни неща от обикновената вода. За да разберете каква е връзката на хидрофилното и на частиците в нашето тяло, всъщност хидрофилни повърхности са всички повърхности на нашите съдове. Кръвоносните съдове, лимфните съдове. Хидрофилна е също мембраната на клетката. Тоест, това показва всъщност какво се случва наистина с водата в нашето тяло. Оттам нататъка се изучават свойствата на тази вода и се открива, че тя е заредена, интелигентна, запазва си структурата, може да действа като батерия, като съхранява енергия. И енергията, която съхранява най-добре, това е енергията от слънчевата светлина, т.е. фотоните. Знаете, че всички живи същества на нашата Земя живеят и са живи на базата на фотоните, на слънчевата светлина. Също така тази вода много добре съхранява енергия от инфрачервената топлина. А инфрачервената топлина е нещо, което е присъщо на абсолютно всичко. Дори и на предметите, дори и на неживата материя.
И това много лесно може да се види, като си сложи човек в тъмно пространство инфрачервена камера за виждане и тогава вижда, че дори и столовете светят, т.е. инфрачервената топлина присъства наистина навсякъде. И също така може да съхранява вибрации от звукове, от слово. Тоест, тук наистина говорим за доказателство на това, което беше подхванато от академик Казначеев преди години и сега продължава, нали, да се разработва от тези групи учени. Също така, тази вода, която аз наричам жива, защото много по-красиво е, отколкото е за вода, задвижва всички потоци. Тя движи всичко в нашето тяло. Тя участва и подхранва всички биологични процеси. Те зависят от тази вода. Тоест, движение, енергии, комуникации, всичко зависи от тази вода. Това е водата на живота. Това е живата вода. И тя тепърва ще ни показва още повече от своите свойства. Сега, интересно е да разберем как се получава тази структурирана жива вода в тялото. Ще мина не по логиката на господин Полък, с целия ми респект, а ще използвам нашата пълноценна концепция на здравето, 7-те лъча на здравето. И така, по отношение на менталната нагласа или на менталния лъч, най-важният елемент, който води до образуване, създаване и поддържане на тази жива вода, това е връзката ни с източника, връзката с Твореца. Важни са изразяването на благодарност, важна е прошката, важни са положителните нагласи, алтруизма, т.е. желанието да помагаш на другите. Всички тези прекрасни състояния, чрез високата си вибрация, въздействат върху водата в нашето тяло. След това, по отношение на емоционалния лъч, всичко, което е с висока вибрация, на първо място любовта, най-добре, безусловно, естествено, радостта има се предвид чиста радост, която ние изпитваме ежедневно, дори от съвсем малки факти или моменти в живота, среща с природата, една пеперуда, едно цвете, слънчев лъч, усмивка на дете. Тази чиста радост, тя също въздейства върху нашата вътрешна вода. Музиката като вибрация много влияе. Помните от предишните лекции, които имам качени в YouTube, колко опити е правил Масаро Емото с структурата на водата, въпросните снежинки, така че това вече е нещо, което всички знаят как влияе музиката върху нас, но тя също влияе за създаване на тази жива вода. И тук също така в менталния, емоционалния лъч е необходимо да споменеме важността на словото, тъй като то е едновременно вибрация и информация. И с него ние създаваме цели вселени, създаваме нова реалност. Затова е много мъдро да използваме внимателно това, което говорим и да го казваме по правилния начин, с любов и с желание да сме от полза на всички, не само на себе си. Третият лъч по нашата концепция, това е дишането. Знаете, че дишането, това е нашия контакт с праната, с допълнителната енергия. Дишането е различните видове практики дихателни, могат най-бързо да локализират и подредат тялото и по същия начин те могат да подредат и да доведат до създаване на жива вода в нашето тяло и в нашите клетки. И тук сме добавили също контактът с Слънцето. Без контакт с Слънцето ние не можем да съществуваме. Не получаваме фотони. Всъщност, ние бихме могли да съществуваме само с контакт с Слънцето и дихателни практики.
Има такива хора, наричат се слънцеяди, сигурно сте чували. Така че слънцето е изключително важно, то е лечебно и трябва да се стремиме всеки Божи ден да имаме контакт с слънцето, да направим дихателна практика най-добре сред природата, най-добре сутрин рано, когато слънцето изгрява и инфрачервените вълни са най-мощни и най-лечебни. Така, следващото, което подпомага да се образува такава вода, е просто ние да пиеме структурирана вече вода. Т.е. да не причиняваме на организма допълнително натоварване чрез непречистена, неструктурирана, нефилтрирана вода. За това сме говорили много. Няма да разгъвам тази тема сега. Има лекции, гледайте ги, слушайте ги, за да знаете каква вода трябва да пием и по колко и кога и как. Но, когато ние подаваме на организма вече правилна, пречистена, структурирана, с правилно pH, с правилно повърхностно напрежение вода, ние сме свършили половината работа и по този начин той пести енергии за други по-важни задачи. Естествено, няма живот и няма здраве, ако ние не се движим. И е много интересно, защото всички доказват, че ако ние ходим примерно боси по тревата или по пясъка, или в кълта дори, ако щете, това се нарича заземяване. Всъщност ние подновяваме контакта си с майката Земя, увеличаваме наличието на отрицателни заредени електрони в тялото си и по този начин всъщност подпомагаме и засилваме образуването на жива вода в нас. Движението е абсолютно задължително, тъй като чрез него се задвижват обменните процеси, лимфата се движи и ако ние нямаме движение, не се секретират хормоните на радостта, между другото. Който не се движи, може да изпадне много лесно в депресия. Така че движение, заземяване, от тук, от негативната страна, колкото се може по-далече от различни електромагнитни полета, особено Wi-Fi, т.е. когато имате възможност, изключвайте, не ползвайте, стойте по-надалече и практикувайте това заземяване колкото може по-често. Следва един огромен раздел за храненето. От гледна точка на жива вода, само от тази гледна точка говорим в момента, нас ни интересува само живата храна. Живата храна съдържа жива вода. Коя храна е жива? Това, което късваме от градината, което не е обработено. Плодове, зеленчуци, билки, подправки. Доказано е, че има много такива добре действащи зеленчуци, подправки и плодове за здравето ни, но колкото по-преработена е една храна, толкова по-малко тя допринася за живата вода в тялото. Да, човек не може изцяло само с това да се храни, необходимо и други макроси да има в хранителния му режим, но е добре съзнателно да избира жива храна, за да подпомага живата вода. И не на последно място, седмия лъч, който при нас е лъча на свързаността, на интегрирането в социума, на контакта с хората. Всъщност, чувството за единство, преживяването на единство с природата и земята също подпомага образуването на жива вода в нашето тяло и допринася за нашето здраве. И виждате всъщност, че разполагаме с много инструменти, които са ни дадени от природата. Голяма част от тях са безплатни и са общо достъпни. Въпросът е, ползваме ли ги? Въпросът е дали са достъпни за всички хора. И ако ние не можем да ставаме сутрин на изгрев, да се разходиме по тревата, да направим дихателна практика, да ядеме жива храна и да пиеме вода от извор и така нататък, да сме защитени от полета,
какво правим? Прибягваме до помощни средства. Какви са тези помощни средства? В случая, който аз искам да ви запозная с него, това е един комплекс, наречен Hydromax Plus, който представлява наистина интелигентна помощ да получим ние жива вода, ама във всичките аспекти на получаването на жива вода. Изглежда така едно кашонче, в което като отворите има книжка, която аз съм извадила, и са отделните компоненти. Какво прави всеки един от тях? Сега няма да разказвам надълго и на широко за тези продукти, защото вече е говорено много, но само от гледна точка на живата вода. В случая Coral Mine, прословутият наш природен корал от Окинава, който се добива от дъното на океана и който като влезе в контакт с водата, променя нейното pH, нейното ОРП, нейното повърхностно напрежение и най-важното нейната структура. Когато промени структурата на водата, интересното е, че дори да се махне от шишето с вода, структурата се запазва. Това са изследванията в института Бион, които са качени дори на сайта на фирмата. Тоест, корала директно ви подпомага да имате една структурирана вода в тялото. Препоръчва се, между другото, коралите да се пият литър и половина вода. Аз предлагам, после ще кажа как изглежда според мен идеалния воден ден за един човек и кога се пие, но сега да продължиме. Следващия продукт, който е включен в тази комбинация, това е H500 или по-правилно е да се каже водород минус 500, тъй като това е една разработка на гениалния учен и практик Робърт Тидеман, немски учен, която разработка обогатява с електрони нашата вода. Най-добре е да се изпива на гладно. И тук съжалявам, но няма да четете препоръката с храна да се пие, защото електроните просто ще обогатят вашата храна с електрони, но всъщност е много по-ценно, когато се изпие на гладно, да получите тези електрони директно в организма си и да може да ги използвате. Прилив на енергия, много добър възстановителен потенциал, тъй като всички наши вътрешни органи са с от минус 50 и надолу. Когато сме здрави, минус 150 показател миливолта и така нататък. Това също в другите лекции ще го видите. Така, следващият елемент, който ни подпомага да получим истинска жива вода, това е пентокан. Отново е разработка на Робърт Тидеман и не случайно, тъй като той много се занимава с алтернативната медицина и то с такива по-комплексни, по-цялостни подходи и решения към нашето здраве. Пентокана представлява интересна комбинация между калий, витамин С и рибоза. Разработен е така, че като пуснете таблетката, една шумяща таблетка в чаша вода, това е първото нещо, което правите сутрин, след като си измиете зъбите и си изтържите езика. Тази вода, направена така, влиза вътре в клетката, т.е. тя подпомага вътреклетъчния обмен и вътреклетъчния транспорт. И аз съм си правила експерименти с моята жива капка кръв едно време, когато идваше продукта за първи път и се вижда как като се изпие, буквално след 15 минути клетките, еритроцитчетата се разлепват, т.е. освобождават се и са готови да принасят максимум енергия и хранителни вещества. И не на последно място, изключително ценен също природен продукт, който има не много от отдавна в Корал Клуб, казва се Ocean Min. Това са електролити, които се добиват от дъното на океана, там където има вулкани,
водата се изтегля, суши се и те са водоразтворими и всъщност в зависимост от количеството вода, в които ги сложите, получавате различно действие на водата. Но отново тя е богата на електролити и готова да бъде жива вода. Как най-добре се съчетава този воден пакет, идеален воден пакет? Какво представлява идеалният ден за мен? Сутрин ставате, миете зъби, стържете езика, който се занимава с жабуркане с олио или там кокосово масло го прави, след което чак тогава изпивате едната чаша с 150 мл вода с пентокан. Изчаквате поне 15 минути, за да може през това време пентокана, т.е. калия, да бъде доставен вътре в клетката и да започне вътреклетъчния обмен, да се качи нивото на енергия. Правите си литър и половина вода, пречистена най-добре, изворна, с Coral Mine. Изчаквате няколко минути, тя може да бъде и топла, най-добре е наистина да бъде топличка, защото ще ви даде енергия, няма да ви вземе енергия. И изпивате нагладно някъде около половин литър, така че заедно с пентокана се получава магичното число 640 мл, което препоръчват японските учени сутрин нагладно да се изпива, за да се получи един вътрешен душ. С тази топла вода си изпивате една или две капсулки хашче. Пиете тези води само нагладно, тъй като те са алкални и не си разреждаме хранителните сокове, и би трябвало този литър и половина да го довършите някъде до към обяд или ранния след обяд. Ранния след обяд си приготвяте водата с Ocean Mint. Между 750 мл и 1 литър си приготвяте водата с Ocean Mint и нея си я пиете до вечерта, защото тя има освен всичко друго и релаксиращо действие. По този начин вие получавате през целия ден допълнителна, обогатена, жива вода. И дори да живеете в голям град, както аз в София, има и по-големи и по-страшни градове от София, с много токсини, много мръсен, с много бетон, с много малко природа, и дори да сте зад компютъра по цял ден, всъщност вие помагате по този начин на тялото си интелигентно и природосъобразно да си получи живата вода. Така че сега сте въоръжени с знанията, които ни е дала природата, с знанията, които са достигнали учените световните, и имате и други помощни инструменти, така че да бъдете здрави и да използвате наистина природните сили и получените знания за себе си. Пожелавам ви висока енергия, висок творчески потенциал, радост от живота и настроение за служене и за обичане и за единство с природата и с хората. Благодаря ви много и до нови срещи. Довиждане от мен.